Monster High колекция. Да започнем първо с куклите. Ето я, Клаудиан. Отправят камера екшън. Ето. По-светло се вижда, ама е нощ. Чакайте, че падне. Тя си има и едно команче, но не съм го махнала и си изгуби. Ето. И нейното аксесуарче. Това е чантичката на луна. Ето. На сам. Лилава. И другата е Аби. Нейните аксесуари са изгубени. Ама е свързано косето. Синьо ластиче. А това ластиче е бяло. Ето, тя е син цвят, но ето. Сега да ви покажа и на малка Франкли. Тя е от Макдоналдс. Ето така. И така не се сцена ми. Тук е Клео Дениус. Той е лилаво черен. Ето Клео Дениус. Клаудиан. Лаура. Пак Клео Дениус. И друг Лаура, Клаудиан и Лагуна Блу. Тук на намка пише, спрете на пауза и си го прочетете. Ето и тук. И тук пише. Това е тук пише. Тук Monster High. Да ви го отворя само да ви за малко. Малко изчакам. Ето. Тук. Да ви кажа кое не е на Monster High. Това не е на Monster High. Това не е на Monster. Това не. Ето това ми е химикалката на Monster High. Ето. Много съм доволна от нея. Ето я. Било и още една химикалка. Тя седи тук. Две химикалки. Ето сега и тук преди лепчета го затваряш. Здравейте, че не се вижда. И така да пристъпим към всички списания. Ето книжката на Венера Мухоловска. Ето и тук пише Венера Мухоловска. Това е за трети път ви я показвам. И така. Това ми е списанието. Всички списания сте ги виждали. Да не ви ги показвам. И тук вече е по-интересно. Тук да ви покажа аз какво съм направила. Тук има още един такъв лаптоп. Ето го бил. А това е телефона. Има още един лаптоп, където пише корачето се няма. Съм си го изкупила. Накличено. Това е от бяло лище, на което сме се прави. Тук ще ги към пътя.
книжката. Ето тук книжка и тук като меню. Това е на снимчите на някой. Ето го другото лаптопче. Ето за колона. Тук. И дървачето на Клаудия. Аз нямам да Лаура, ама ще имам за 1 юни за една. Това ви го показах. На как съм направила тези цялото лекло. Да ви покажа. Нямах всичко. А сега ще се покажа. Много лесно се прави. Малко стъкла и голям. Те са от списание, съм ги залепила тук. И тук е за възглавничките. Ето така. Ето ги възглавниците, да ви ги покажа. Чакайте. После дюшека. Ето първата възглавничка. Тази голямата. И това съм го срязвала и съм го слепила тук, за да стане хубаво. И тук съм го срязвала и съм го слепила. Ето видите. С светло-розово, ама тъмно. И да ви покажа дюшекът. Това е от един скъсан плакат. И вътре сложих памук. И стана мекичко, за да спи Дракулаура и Яби. А тук ги се спила на плакатчето. Е така, за да е мекичко. А това е новата календарче. Тук за краката да е мекичко. Е така. И това беше за всичко. Гледайте другите ми клипове. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!